Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с седмичното телевизионно предаване за музикален фолклор. Аз съм Весела Кънчева и от името на целия творчески и технически екип с огромно желание ви казвам добре дошли при вас. Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с Балкан Фолк, седмичното телевизионно предаване за музикален фолклор. С много добро настроение и огромно желание, аз, Весела Кънчева и целият творчески и технически екип ви казваме добре дошли при нас. Обещаваме ви да ви забавляваме с прекрасните изпълнения, които сме подбрали за днешната ни среща. Те ще повдигнат още повече духът ви, така че останете заедно с нас в следващите минути. Вижте съвсем накратко какво сме подготвили. Първото изпълнение днес е с заглавие «Спава ми се, лега ми се», пее и свири Радостина Симонова от село Доспей, община Самоков. Веднага след това очаквайте песен и в изпълнение на мъжката фолклорна група «Настроение», село Ресилово, община Сапарева Баня. За днес имаме плановано време и за песента «Овчарче чобанче» изпълнява вокална група «Росна китка», село Бресница, община Ябланица. С две песни днес ще чуем и певчески състав за изворен фолклор към клуб на пенсионера Надежда, село Бегунци, община Карлово. В рубриката «Откритие» ще ви срещнем със специалния ни гост днес – Петър Георгиев от горнооряховското село Писарево. В края на предаването ще ви припомним четирите песни от класацията «Песен на месец юни». Разбрахте вече как ще изглежда днешната ни среща. Сега започваме с първото изпълнение, а то е на Радостина от самоковското село Доспей. Тя ще ви впечатли не само с невероятното си изпълнение, нейна и съпровода, така че нека заедно да се порадваме на това талантливо българско момиче. Продължаваме сега напред. Аз лично искрено се радвам да ви представя следващите участници, защото това е мъжката фолклорна група. Те се срещат рядко мъжките фолклорни групи към клуба на пенсионера в село Расилово, община Сапарева Баня. Венцислав Джаджаров работи с формацията, на която ще се радваме в следващите минути. Thank you.
беше далече, а то е момче комшиче. Представянето на господата от Ресилово, сега е време да дадем зелена светлина и на дамите. Представям ви певиците от формация Росна китка. Остана само да ви кажа, че господин Ганчев е ръководител на формацията. Нека се порадваме сега на две песни, които са от чистия извор на българския фолклор. Изпълнителите, които ще ги представят, са от карловското село Бегунци. Радка мама се Жалки, жалки!
Ето ни в минутите на рубриката ни Откритие. За моя радост, уважаеми зрители, днес не съм сама. Имам удоволствието да ви представя господин Петър Георгиев, фолклорният глас на България за 2014 година. Как сте, господин Георгиев? Благодаря чудесно във вашето студио. Скъпи приятели, пред мен и пред вас е една от младите надежди на българския фолклор. Да ни разкажете в началото на разговора как започнаха нещата при вас, откъде се зароди тази любов към фолклора? При мен всичко стана случайно. Преди доста години ми подариха просто една гайда. И по този начин се запознах с фолклора. Като цяло тогава нямах никакви намерения да се занимавам занапред с фолклор, но стана така, че тръгнах на уроци по гайда. След това бях приет в музикалното училище в град Плевен, където завърших с гайда, но по време на учението ми там се зароди и тази любов най-вече към народната песен. И в един момент тя надделя в мен. И реших по-нататък да продължа образованието си, като уча народно пеене в Великотърновския университет при госпожа Магда Личева. Аз съм от село Писарево, това е в община Горна Оряховица. Там съм роден, там съм израснал и оттам съм тръгнал. През годините съм работил с няколко групи за изворен фолклор. Сега, в последните години, работя с групата за изворен фолклор в моето родно село, която група създадох аз преди 6-7 години. По-ми е интересен автентичния фолклор. На мен ми е по-интересно да седна с възрастните хора, те да ми запеят песните, те да ми разкажат за народните обичаи, защото те са извора, те са живяли във времето, когато това е било ежедневие. Успях да издиря няколко песни, които са местни от Писарево и от региона, пеят се от околните села. И това са характерни песни за горнооряховския край. С какво са свързани? Има ли нещо по-особено в тематиката? Това са предимно любовни песни. В тях се пее предимно за любов. Това означава, че са любовчи хората от Писарево. Ами няма нищо лошо в това. На какви условия трябва да отговарят наистина песните? Когато аз излизам на сцена, винаги в моя репертуар присъства бавна песен. Песните от моя репертуар са бавните песни, предимно с рецитали, където са, те са много тежки текстове, много смислени, те пресъздават истински истории от живота, но това са песни, когато излезеш на събор да ги запееш в компания, когато сме на друга сцена, хората искат да се веселят. Най-известната песен, която запях, тя разбира се не е моя, но с която навсякъде ме разпознава, това е песента Тилянин вика. Една песен, която пея от самото начало, когато пропях. Много тежка, с много смислен текст. Дори мога да кажа, че когато аз подбирам песен за мен, държа повече на текста, отколкото на мелодията. Истинският фолклор е този, който тръгва от сърцето и душата на нашите деди. Те са го изпяли, защото са изпитали голяма радост или пък са преживели нещо тежко, някаква болка. Всички тези песни, те са изживяни. Затова са и до днес, когато те се запеят истинските стари песни, те се слушат. И хората ги обичат и ги търсят. И докосват сърцето. Точно така. Пред вас има два плакета и още куп награди. Разкажете ни повече за тях. Обявих още в началото, че вие сте фолклорния глас на България за 2014-та. Да, за мен това е наистина една голяма отговорност. Аз съм изненадан, че точно аз съм удостоен с тези големи отличия. За мен те наистина са големи, защото моето име беше поставено до великани в фолклора, каквато е Валя Балканска, каквато е Надка Караджова. Първата награда за миналата година, която получих и беше на изключително високо ниво, това беше наградата Глас на годината от първите годишни фолклорни награди, носещи тогава името на Борис Машалов, един северняшки певец. Къде който... се провежда този конкурс? Това е конкурс, той всъщност не е и конкурс, ами всичко се случва в интернет, където гласуваха хора от цял свят, не само от България. Аз спечелих, в момента ще ви излъжа, защото за мен това не е много важно, за кой точно месец беше, дали октомври или ноември.
спечелих месечната класация, където вече моето име тръгна да се бори в годишните фолклорни награди. И наистина за голямо мое учудване, аз не очаквах аз да стана глас на годината, но явно пък хората оценяват това, което правя и са харесали песента, която се състезаваше. Това е една песен, която на мен ми бе подарена от вече бившия солист на Горноряховския ансамбъл, господин Иван Иванов. Това е песента «Калю, Калю», която на времето е писана за него. Но тя е с доста автентично звучение. И тази песен преди няколко месеца записахме с оркестър Оникс, с който работя аз. И беше включена в тази класация. За мен беше изненада, аз научих вече, когато класацията течеше. Самата церемония се състоя в град Смолян. Беше едно много-много голямо събитие, не само за всички, които бяха номинирани и бяха спечелили. За мен беше истинска гордост да стоя рамо до рамо с Валя Балканска, която получи награда в друга категория. Втората награда бях номиниран за втори път за пазител на традицията в категорията фолклор млади. И за мен беше наистина учудващо и аз наистина не очаквах. Не го казвам за предкамерите, наистина не съм очаквал, че ще спечеля. За мен беше наистина изненада, втора изненада, когато обявиха моето име на награждаването и още по-изненадан останах, когато ми казаха, че наградата е подплатена със вота на журито и на хората, които са гласували в интернет. Освен като глас, като изпълнител, вече знаят, че се занимаваш и с издирвателска работа. Събираш народни носии? Ами, събирам народни носии и там пак станаха случайно нещата. На пръв поглед, но явно няма случайни неща. Преди 16 или 17 години, когато баба ми почина, в нейната ракла аз открих 2-3 престилки, няколко такани кърпи и една риза. И стана ми интересно и реших да ги запазя. После вече започнах да се интересувам от други хора, да питам, те взеха да ми подаряват. Това нещо стана мое ежедневие. Събирането, издирването, съхранението, реставрирането на тези костюми, това стана мое ежедневие.
И вече доста години направих една много красива колекция от автентични костюми от различните части на България. Донесъл си една в нашето студио, няколко да. Думи за нея. Това е една носия, това е една от последните ми придобивки, която беше ми подарена преди една-две седмици от Станка Димитрова, която е жител на село Белцов. Обаче тази носия е старозагорска, тя е от този край. Това е носията на нейната баба. Празнична носия. Това е празнична носия. Тя всъщност ми подари два костюма. Не знам дали могат да видят колко пишна е тази носия, много красива украса. Тя ми подари два костюма, аз реших да донеса този по-красивия, защото другия е всекидневен костюм. Но този е наистина уникален, много пищен, много богат. Отзад има опашки, които също са богато везани, много красиви. Може да се види. Да. И аз съм много благодарен на хората, които ми правят тези дарения. До теб има още няколко неща, които си ни донесъл. Да, до мен има няколко части, които донесох. Това е една престилка. Аз съвсем наскоро бях гост в град Грамада, който е общински център. Бях поканен там от местното читалище и местния пенсионерски клуб. И тази престилка ми подари една възрастна жена, баба Тота, която е на 82 години и която е запазила и до днес уменията да тъче престилките, техните вълненици и изобщо да пресъздава красотата на техния костюм. А това тук е една много красива престилка, която е от Силистренския край. Това е така наречената алфатарска престилка. Тук съм донесъл две кърпи, които са типични за Силистренския край. Наричат се чумбери, но дантелата, която е пошита по края и в нея има вплетени много-много ситни синци да. Или маниста, както в днешно време се наричат. Да. Но по-старата дума е синци. Да. Това е също от Силистренския край и тази дантела се нарича сачак. Плете се на една кука и се получава много красив резултат, но това всичко е много трудоемко. Безспорно е така. Колко са носиите, които имаш в колекцията си? Коя от тях е най-стара? Ами, имам над 60 костюма, окомплектовани от, както споменах вече, от цяла България. И може би двойно или тройно повече части събрани от различни костюми. Много е трудно да се съхрани един такъв костюм, а си представете толкова много как се съхраняват. Как ги съхраняваш? Думът ми е превърнат в музей и благодаря на родителите си, че изтърпяват цялата тази дандания покрай костюмите, защото вкъщи навсякъде има манекени с костюми, стари ракли, които са пълни. Най-старата носия или? Ти е трудно. Със сигурност има над 100 годишни костюми, но не мога да определя точно коя е най-старата носия. Имам костюм, който е свързан с кораба Титаник и то всъщност неговата притежателка. Това е един костюм от Луковицкия край, от село Ъглен. Подарен ми е от моя братовчетка. Всъщност съпруга на дамата, която е носила костюма, е бил в чужбина на горбет. Купува си билет за Титаник. Обаче по една случайност изпуска кораба, закъснява, той тръгва и по този начин оцелява, връщайки се в родината си, в родното си село. Той прави в дома си боеджиница, където боедисват различни платове. Шаяк, най-различни платове. Ти си се заел да издирваш и красиви накити, които са носили нашите баби. Тук съм донесъл части от тези накити. Те са ми голяма слабост, но за съжаление много по-трудно се откриват. За мен тези специално, които съм донесъл днес, те са от родното ми село Писарево. И са, точно за това са най-ценни за мен, защото пък там няма почти нищо запазено с етнографията. И съм много щастлив, че успях да издиря благодарение на работата ми в пенсионерския клуб и на това, че общувам с по-възрастни хора там. Те, които откриха тези части, ми ги подариха, за да ги съхраня. И точно за това са много ценни, защото при нас автентичният костюм почти не е запазен. А този тип гривна, каквато и аз имам от моята баба, те ли са били типичните? Или...
Ами да, това е основният тип накит за ръка, който това се нарича рогатка, тази гривна, защото отстрани, виждате, има две издутини, които приличат на рогца. Аз се очудих, че в родното ми село има запазена такава гривна. Подари ми я една жена, Сийка Николова се казва. Това е било притежание на бабата на нейния съпруг. На времето тези гривни са ги давали при годеж. И ето на тази, ако погледнете отгоре, има един кръст. Да. Точно това значило, че тази гривна е за, се е подарявала на годеж на младата булка. Обикновено се подаряват две гривни. Но по-късно в годините... Две? За двете ръце. Ага. Но по-късно в годините, когато вече те са починали старите хора и дъщери и синове са разделяли такива ценности, затова са останали и пафтите по единички, защото единия взема едната половина, другия взема другата половина и по този начин е развален комплекта. Твоите връстници, младите хора днес, обличат ли носи или това се случва само по време на събори, на фестивали? Въобще, кой ги носи тези носи, които показваш, че има толкова много? Ами, тези носи аз не обичам много да ги давам да се обличат, защото се замърсяват, трудно се почистват. А и целта ми не е да бъдат показани постоянно. Аз участвам, съм правил много изложби и в училища, и по различни юбилеи са ме канили да правя изложби на читалища, на клубове и така нататък. Предпочитам да бъдат прибрани и ги вадя само когато има нужда. Аз съм щастлив, защото съм заобиколен с много млади приятели, мои приятели, които ми войдисват на къла. И само преди няколко дни една моя приятелка Лидия, която е в София и е бременна в момента в 9-я месец, направихме една много красива фотосесия с този костюм. Не знам дали трябва да го спомена, но когато се снимаше новият филм за Васил Левски, да, скандалният филм, в частта, когато беше сватбата на сестрата на Левски, ние участвахме там с работилница Седянка и аз може би с около 30 костюма се включих тогава, обличах участниците в тези сцени и така. Нека да завършим този разговор с един, според мен, колкото лесен, толкова и труден въпрос. Какво е за теб фолклор? Фолклор е моя живот. Това е. Това е за мен фолклор. След този отговор ще те помоля и за още една песен, която ще чуем в следващите минути. С удоволствие.
предполагам, че ви е харесал разговорът с Петър Георгиев от село Писарево. Сега на нас ни предстоят още интересни минути, защото е време за класацията ни Песен на месеца. Време е да си припомним кои са четирите песни, които този път участват в нея. Сама си, синьор, мамо, прескочи, сама си, синьор.
че окна, мамо, ли, скочи и си гроздънка, мамо, ли, изплаши. Е, приятели, това са нашите 4 предложения. Сега е ваш ред да гласувате за любимата си песен. Направете го на телефон 062 62 34 64. Може да ни пишете и в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Третият начин е, като ни изпратите писмо на плика, запишете град Велико Търново, 5004 е кода на старата столица, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Това е всичко от нас за днес. Бъдете наши зрители и следващия път.